Газирана ли? Това не е много газирана, не. Газирана вода, знаеш? Какво прави газирана? Газирана вода. Да, но... Сода. Защо? Защото се надува. To raise it. Това сме. Окей, готови сме. Това е. Стой. По-малко. Финалът, мамо. Сега остане да се опече. Не. Да. Това е за мен. Да, С тази видео аз ще направя баница. Сама. Добре. А На ти сега 24. Да. А ти сега в кой град живееш? В Ясковец живея. Много циганчета има. Винаги аз чувам.